Здрасти, брат! Здравейте, скъпи приятели и скъпа аудитория. Малко юнак без рана не може. Съжалявам, тук през цялото време ще перформвам с тази хартия до ухото ми. Продължавам да разнищвам отношенията между половете, защото наистина вярвам, че това ще ме направи по-достоен човек и по-достоен мъж. Ай, защото това винаги ми е било интересно. Абонирайте се за канала ми с един сабскрайб и една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Обещавам ви, че с редовно гледане на това творчество, вашия сексуален, любовен и цялостен живот ще се подобри, без съмнение. И независимо от пола ви, нали? Това е защото нещата, които говоря най-често са общо валидни. Темата днес е това, кои неща не трябва да се позволяват на жена. А, чефа, ти си сексист, ти си женомразец. Само хора с плитки идеи и гледащи предимно и единствено само на повърхността биха се хванали с подобни твърдения. Започвам с това, че няма абсолютно никакво значение тя колко привлекателна е. Да, това й дава повече опции на пазара и не, това не й дава правото да ви прави на създарма. Много мъже си казват, ами тя е секси. Тя има право да се държи така. И точно за тези пичове правя този клип. За нещата, които никога да не позволяваш на жена. На 10-то място. Да ти кръшне и да я вземеш обратно. Жената винаги ще оправдае своята изневяра с някаква емоция. Нещо от порядъка на изневерих ти, защото ти ме накара да го направя. Ти си виновен. Ти ми свали полата. Ти. Мъжете от своя страна най-често го правят не от емоционални подбуди, просто за да разхлабят. Ой, те кръшкат. И те кръшкат със сигурност, но те кръшкат тук, а не кръшкат тук. Те могат да го направят без емоция, все едно изяждат вафла. За мъжа дори това не е изневяра като изневяра, но за жената това е изневяра и то абсолютно обоснована. Нека да е ясно обаче, не оправдавам нито една страна и нито един пол, а как вече е при транссексуалните мъже и жени, аз не знам. Та на въпроса с подточката, ако тя ти е кръшнала поне веднъж, винаги ще има слон в стаята. Не знам какво трябва да направи дамата, за да е простено и мъжа да я вземе обратно. Бях объркана. Не стига. Не се чувствах себе си. Не стига. Главата си залагам за това, че жените не кръшкат повече от мъжете. И мъжете не са ангели, и те са нелоялни, но много по-рядко влагат емоция в самата изневяра. На ето място. Никога не трябва да позволяваш на жена да ти бърка в работите. Конкретизирам преди да сте си направили на така грешни изводи. Независимо дали е телефона ти, WhatsApp-а ти, Viber-а ти, Twitter-а ти, TikTok-а ти, почтата ти, телеграфа ти, братко. Това не е любов. Това е липса на доверие, това е обсебване, това е непризнаване на личното пространство на другия. Ама ти ако нямаш какво да криеш, никога няма да имаш проблеми да покажеш. Въобще не разигравай коня си така умело, госпожице. Дами, спокойно, това се отнася и за мъжа със същата сила, той също не трябва да бърника в личното пространство на другия. Приятелю, това издава единствено твоите гигантски комплекси, твоите питанки като да не би ако, може би, и така нататък. И да е, и да не е, няма абсолютно никакво значение. Важното е ти да си пич, ти да си коректен, пък да става каквото ще. А ако си вреш носа там, където не трябва, ти си абсолютно всичко друго. Но не и това. На осмо място, не трябва да позволяваш на жена да използва секса като награда, като разменна монета или като някакво средство, или като някакво търгуване. Затова съм говорил много пъти в канала си и няма да спра да го повтарям, докато младите мъже, които ме гледат, просто не си го напият канчето. Както казах в предния клип по темата, ако тя те кара да чакаш за секс, той няма да си струва. Това умишлено се практикува от паралии с нулева емоционална интелигентност, които така или иначе знаят, че секс няма да видят, затова постъпват така. Те правят сделка. Секс за екскурзия. Секс за нова кола. Секс за... Дай да не ставам вулгарен. Пич, ти не си това. Ти можеш повече ми, естествено. Ако видиш нещата, че отиват натам, бързо напускай кораба и търси други пристани. Това не е здравословно поведение. Сделките и условията просто не трябва да присъстват. Маняци, продължавам да мога да творя благодарение на моите спонсори. Не се колебаете и вие да станете такъв, като ми пишете предложение за реклама на chef@romaklomba@gmail.com. А сега за Surfshark. Виртуалната лична мрежа Surfshark VPN те пази от всякакви лоши хора в интернет пространството и абсолютно всякакви кибератаки. Отлично сте наясно, че VPN-ът сменя своя IP адрес и така могат да те хванат
Нямай! На първо място отваряш забранени видеа на територията на твоята страна. YouTube, не YouTube, никакво значение няма, болите швепса, всичко тръгва. На второ място моята любима функция Surfshark Alert, която е като някаква аларма, когато твоя персонална информация изтече. Това се случва, когато се логваме в подозрителни сайтове и Surfshark ще те пази от твоето неблагоразумие. На трето място още едно предимство на Surfshark е неговото умение да ти пести пари. Просто трябва да го пуснеш малко преди да купуваш самолетни билети. Редовният номер на самолетните компании е да ти надуят нарочно цените, ако търсиш от конкретна страна. Прекарай ги, брато, пусни си VPN и им покажи, че си в Зимбабве. 4. Много повече филми и сериали в платени платформи като Netflix и прочи. Като влизаш с различен IP адрес, просто получаваш различната база данни на отделните страни. Един профил, неограничен брой устройства, €86 на месец при двугодишен договор. А с промо код ЧЕФО, брато, ще вземеш още 4 безплатни месеца. За теб и за цялото ти семейство, линк че отдолу в описанието. Мерси. На седмо място. Да те кара да правиш неща, които не искаш. Или да те кара да купуваш неща, които не можеш да си позволиш. Не е срамно да кажеш, че искате да си разделите сметката. Да, за съжаление, в дълбоко консуматорския свят, в който имаме уникалното щастие да съществуваме, шансовете ти намаляват, но пък и по този начин ти тестваш дамата. Ели, не е ли парцал. Положително не си струва да фалираш само и само да впечатлиш някого с нещо, което ти дори не си. Рано или късно ще стане ясно на уважаемата дама. А и жената не трябва да я гледаш като инвестиция, разход и всякакви други термини, които повече подхождат на кола или на имот. Нещата трябва да са натурални, неусловни. И нищо не трябва да следва някакви рамки, защото само някой така казал. Шеста подточка е супер важна, но много подценявана. Има мъже, които не обичат да инвестират време в това как се обличат. Най-често майките са ги обличали едно време и сега гаджетата просто поемат щафетата, брат. Жена може да те съблича, но да те облича никога. Тя ще те облече по нейния вкус, не по твоя. Ако не знаеш какво да сложиш, ами карай да върви, пък опитваш, пък не става, пък после се провалиш и така, това е целият живот. Поне с опит ще се научиш, нали така, кое как евентуално. Ако си милионер, да, вероятно няма никакво значение как се обличаш, дали си във форма или не си. Приятелю, ти най-вероятно не си. И не случайно си в моя канал, защото пък искаш да си забогатееш и честно. Затова ще се ти нужни екстра усилия, но когато това стане, няма да има по-щастлив човек от теб, защото ти ще знаеш, че си го направил сам за себе си. Така че, братко, обръщай внимание на дрехите, няма как. Мъжаги, пето нещо, което не трябва да позволявате на една жена, е тя да избира вие какъв парфюм да носите. Отново, твоят стил, твоето послание, твоят почерк, твоят вкус, твоят аромат. Отново става дума обаче за това, че трябва да се инвестира време в тези неща, няма как. Ще си направите най-мечешката услуга, подчертавам. Ако питате жена си какво да облечете и как да се напръскате. Тя и идея си няма. Тя дори не знае тя какво да облече, пък за вас ще знае. А ако питате и в леглото какво да правите, мене малко ми е жал за вашите жени. Благодаря. Според мен мъжът трябва смело да предприема действия и не е страшно ако сбъркаш. Даже е задължително да сбъркаш, ама поне така ще знаеш, че е било заради теб си. Четвърто нещо, което никога не трябва да позволяваш на жена, е това тя да си помисли, че е центърът на света ти. И тук светвам възможно най-голямата лампичка, защото когато това стане, ти ще я загубиш. Когато това стане, ти ще я загубиш. Сега малко ще се отклоня от подточката, за да чуете следното. Жената ще ти прави много проверки, много пробвания. Те на практика нямат никакво значение за нея, но са супер важни за това тя как те възприема. Затова са наречени на английски shit тестове. Това са тестовете на жената, които тя ти пуска, за да те провери къде по-точно се слагаш във вашите взаимоотношения. Дали твоята стойност е по-голяма или по-малка от нейната. Ако не сте го разбрали, всяка жена иска да гледа нагоре мъжа с страхопочитание и да знае просто, че той е по-силният, съответно верният отговор е един. Винаги трябва да се оценяваш като нещо повече от нея и това не е заради някакъв егоцентризъм. Не заради престорено напомпване, просто защото така жената ще се задържи до теб. И не и се сърди за това, това е нейн натурален инстинкт. Ако не е той, тя ще се здобие с някой льолю. Когато ти, приятелю, имаш опции за 10 супер яки тениски, не отиваш ли да пробваш по няколко пъти всяка? Абсолютно същото е и с връзки.
техниките. И това, че те пробва е супер. Това значи, че тя допуска да е с теб. Просто ти трябва да разбереш, когато тя те пробва, съответно и да не се дъниш, нали? Има супер много начини, с които да преодолееш, да заобиколиш и да надмогнеш такъв шит тест. Може би трябва да направя отделен клип за тази тема. Ето сега вече знаете защо не трябва да позволявате никога на жена да си помисли, че е центърът на света ти. Това е. Трето нещо, което никога не трябва да позволяваш, тя да те накара ти да се усъмниш в своите способности. Аз съм абсолютно убеден, че всеки човек е способен на всичко и ти не правиш изключение. Ако с течение на времето обаче човекът се превърне в токсичен и започва да те дърпа надолу. Не, къде тръгнай ти, бе? По-добре кълцай, режи и да се маха. Второ нещо, което много мъже позволяват, а не трябва и на мен винаги ми е било супер тъжно, като го видя, това е мъже да позволяват на жени да ги обсебят до такава степен, че те да забравят семейство, приятели, роднини, домашни любимци и прочие. Най-често това се случва на мамини синчета, които са имали доминираща майка в ранна детска възраст, съответно те са свикнали покорно да слушат. Този образ на доминираща женска се пренася директно на новата булка и между другото имам много добри приятели, точно такива. Ими тъжно ми е, няма да ви лъжа. А мъжете започват да са послушни, когато нямат други опции. Те започват да го излъчват. Те излъчват, че нямат опции, а ти трябва да излъчваш, че имаш опции. Та към под точката. Ти си имаш своя свят преди да срещнеш тази жена. Ти си имаш семейство, имаш си приятели. Предполагам, че си имаш приятели и семейство, не знам. Разбира се, че ще прекарваш по-малко време с тях, но всичко е в баланса. Толкова ми става тъжно, когато видя някакви пичове, които буквално забравят откъде са тръгнали. И на първо място, най-важното правило за твоето достоинство, брато. Никога трети син. Никога не позволявай на жена трети син. Ако не отговорят, не отговорят, това е положението. Най-вероятно имат някой по-красив и по-богат от теб, който пише същите глупости. Продължаваме напред, това е. Буквално хиляди жени имат точно в твоя периметър в момента, милиони в страната ти и милиарди на планетата Земя. Ако ти се унижиш до такава степен да я пишеш трети път след два прочетени въпроса и след два неполучени отговори, ми братко, ми, ти просто не... Ти не оценяваш себе си, бе. Ти не уважаваш себе си. Как очакваш тя да те уважи? А, кажи ми. На какво я замирисал според теб, знаеш ли? На отчаяние. Това някои ботове никога няма да го разберат. Комуникацията с една жена, нещата просто трябва да се случват плавно, бавно, лесно и приятно. Да, нека има игра, но ако насилваш едно нещо, мисля, че е очевидно къде това нещо отива, нали? Сам се досещаш, че това едва ли ще ти донесе дивиденд. Едно хубаво правило, което мога да ви дам и ако го спазите, мисля, че няма да сбъркате. Първи син, окей, може нещо да се е разсеяло, да не е видяла. Добре. Пробвай пак на следващия ден. Ако пак получиш отново, братко, не знам колко по-ясно. Чао, довиждане, лека нощ, приятни сънища. Мерси. Маниаци, като заключение мога да кажа само едно. Каквото ще го бъде, ще го бъде. Колкото и да се мъчим, накрая жената избира. Вие просто направете така да минимализирате нелепиците и после да не ви е срам от вас самите. Ако това съдържание ви харесва, може да ме подкрепите в Patreon, линк че отдолу в описанието на клипа. Цялото ми съдържание ще продължава да достига безплатно до вас, за мен това е важно. Може да се абонирате там с сума близка до вашето сърце, но независимо от това, моето съдържание в YouTube ще остане винаги безплатно. Благодарение на Patreon-ската стипендия се здобих и с това студио, така че, както виждате, смисъл има. А също може да рекламирате продукт или услуга при мен и моите платформи. За целта пишете на chefo@gmail.com. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, маняци. Ай, чао!